вие не сте играли, но ние си играехме на ковбой и носехме маски. Ама и аз съм играл за професор. Даже правехме нещо ужасно. Сините чавдарски и червените пионерски маски си ги слагахме като бандити и се преследвахме в задния двор на училището. И да ви кажа, то толкова с психиката не ни са натоварени. Не, но преди друго. Кое дете ще издържи? А това, когато се съберат много деца в коридора на училището, временно ще носят маски. Ама първокласника как ще си поддържа маската чист? Дайте да не... Да не драматизираме. Ами, ако разгърнете старите списания, но това ще станете малко като по-пораснате. Поматеете, да, така, така. Единият афинитет към военна история, като гледам английските списания през войната, ами противогази за бебешки колички, противогази за малки деца, противогази за кучета, защото на една британска дама да кажеш, че ще минат немските самолети и кучето ще се тръшне от отровен газ. Национална трагедия. Ами, разбира се, значи, що не можело, може. С олигофрения не ми се говори. Повече не искам да те виждам и да говоря с тебе.